Питаха ме как да си фиксирам цена на услугата, която предлагам. Как се прави ценообразуване. И това, което казах аз е, че всъщност, когато предлагаме услуги от типа на консултации или някакви коучинг услуги, цената зависи от това ние какво можем да поискаме за това, което изпълняваме като услуга. Какво е нашето усещане, колко струва това нещо, колко стойност ще получи клиента, когато извършим услугата за него. Така че по отношение на определяне на цена на услуги, цената е такава, каквато вие може да поискате. Като естествено винаги се знаете, че може да я коригирате. Дали да я намалите, дали да я увеличите, няма значение. Въпросът е, особено ако до сега не сте продавали нищо, нямате опит в продажбите, въпросът е наистина да свикнете да продавате. И когато го правите за първи път, естествено, ще ви е много трудно да кажете, моята цена за консултация за 1 час е 500 лева, например. Нали, на вас ви трябва някакъв опит, да натрупате някакви знания. И винаги препоръчвам първите няколко такива опити или първите няколко консултации да бъдат безплатни или много намалени, точно за да придобиете опита, да видите как се чувствате вие и съответно да оттам нататък се фиксирате цената.